Здравейте, приятели на Искан ТВ, аз съм Рос и но... не много, но така особено Павко Види и още едно, че Пашко бяха много големи фенове на тази поредица, затова също изиграя експанжена на играта. Той се казва Creature Island, Black and White Creature Island, и така ще навлезем отново в света на Black and White. С тези, които дизайн, това е моята любима игра. И ще разберем всъщност къде отиват тези наши трима приятели, ако се сещате. Упс! Ако се сещате, ние им дадохме как да кажа, провизии, храна, дърва, животни, с които да могат да отпътуват от първият остров в Black and White, оригиналната част. Изобщо за тези, които харесват игри, които са уникални, т.е. които нямат аналогични игри, ви препоръчвам да погледнат първата част. Има я превъртяна в нашия канал. Аз се превъртях. Hurry up! Be quick, will ya? Get down from there! Hey! Come down! А тук май трябваше да включа субтитрите. Сега не знам дали ще мога. Ако натисна Escape, се притеснявам да не би да... Добре, не стана. Да пропусна като сцената. Let's go! Така, корабчето тук. И нашите пътешественици са на някакъв остров. Да видим дали е безлюден първото. Аз виждам някакви... О! Това не ми прилича на безлюден остров. Да! Това са някакви... Теки може би, индианци. Египтяни. Така, знаете, играта е доста стара, така че не очаквайте някакви луди кът сцени и така нататък. В тази среща между племето и нашите пътешественици те обясняват за нас. Our God is huge. Нашият Господ е огромен. He has a mighty creature. Има могъщо същество. Те между другото не са виждали подобно нещо, затова не вярват. He is all powerful. И той е толкова могъщо. He came from the skies. He travels between lands. Той се появи от небето и пътува между островите. If you believe in him, he will come. Ако вярвате в него, той ще дойде. See? He's coming. You do believe. Вие повярвахте. Oh, I've been asleep. Gosh, where are we? We've been summoned by people praying. Yeah. This must be a new land. Listen. What? That's just it. Silence. No other Без gods. Други... No other gods. Well, we can do what the hell we like. Call me a psychic, but I don't think it would work like that. Okay, you're a psychic. No, Yang. I said psychic. We welcome you to our island. This is a land of creatures and of wonder. Е a land of good people. Остров на добрите хора. Living lives in peace and harmony. It's been so long since we had a god to praise. Мир. Така. Не знам дали от тук ще ни потъп. So, we're the only god here. Да. Yep. Great, ain't it? Това е, ние сме единствените богове тук, само момент. Yeah, let's get exploring, boys. Let's have ourselves an adventure. Where to first?
Така, трябваше да затворя прозореца, че много се чуваха. Така, управлението този път няма се учи в тази игра, тъй като аз го знам. Естествено, ето го островът, ще го покажа, това е. И... There's a gold story scroll down here, boss. Да, и имаме вече златните... Ах, какво са? Ето, повярваха в мен, да. Така, я да видим как са нещата тук. Добре. И много се радвам, че имаме животно маймуната, нали, не... You can scroll through some of these info signs to read all the text. Hold the action button on the text and move up or down. Any information you read on one of these is added to the library in the temple. Така. Радвам се, че имаме живота, защото когато играх на Skirmish Game, т.е. на една случайна игра в... в оригиналната Black Alliance, тъй като нали преинсталирах лаптопа, нямах запаметеното ми тигърче и нямаше, и аз нямах животно, а моя враг имаше. Така, и нека да отидем естествено тук, на златният скрол, златният свитък, да видим какво ще се случи. Please, beckon your creature closer. I have something I must tell him. Докарай своето същество по-близко, имам да му кажа нещо. Надявам се да ви хареса тази поредица. Аз съм я превъртал играта, така че имам някаква представа за това, което предстои, но някои от мисиите, няма да ви казвам точно за какво следват, са така по-труднички. И нека да видим вече златния свитък. Определено ме хвана носталгията по оригиналната част, защото тя беше наистина... Не, вълшебна, наистина. Welcome! This is the Isle of Creatures. My name is Rufus. You need not fear me. Rufus! Само че не знам, ако бяхме с нашия тигър, дали щеш да бъде толкова малък. I want you to learn about us and the secrets of this land. Искам да научиш за нас, както и за тайните на този остров. Съжалявам с превода, много бавно загрявам. I once had a god, as you do now, creature, but he was defeated in war. Някога имах бог, също като теб, но той беше победен. Това е гадно. With my god banished to the void. Смот бог, който покуден в нищетата. Така се каже, аз така се го превеждам. Аз бях сам. Night became day. Days turned to months. Нощите се превърнаха в дни, а дните се превърнаха в месеци. Without a god, I couldn't impress anyone. Без бог, нямаш как да впечатля никого. So I decided to end my life. Затова реших да приключа с живота си и да се присъединя към моят господар в Void. Не знам как се превежда. Нищетата, не знам. Защото не виждам къде може да отиде един бог, след като бъде унищожен. Така. Искал да се самоубия, нали, ясно ли? However, fate intervened. Все пак вярата се намеси или се появи, нещо такова. Може би, че дойдохме ние. Или... А! Още едно същество. Крокодил? I was rescued from the waters. Бях спасен... By Mercurio, an ancient and wise godless creature. Много древно и мъдро същество. From that moment onward, I was not alone. От този момент аз не бях сам.
And Mercurio, having prevented my death, gave me a reason to live. Спасявайки ме, той ми даде... Over time, we attracted others like ourselves. Смисъл на живота ми и те, през времето те са привличали други като тях. Това е някаква маймуна. And one day we discovered a tiny newborn creature. Така, един ден са открили някакво малко, но новородено същество, но то е било... She, но тя е била по-различна. Затова Меркурио се превърнал в нейн... She was called Eve, and her existence meant our band of creatures would never die out. Каза се Ив. Тук има някаква препратка към Лол. По-точно Лол са вземали от... Our number grew as we found others. Some had lost their gods. Others had fled from maltreatment and pain. But all of us were without followers and without faith. Така някои са дошли, след като са нямали... богове, а пък други... All we had was trust са избягали от тези, които ги малтретирали. Our faith in each other turned us into a brotherhood. Братство. Затова те имат тези гривни на себе си. Виждате, тогава лъвът е бил доста малък. Така, доста дълго интро, но честно казано е интересно. На мен ми е интересно поне. Защото играта наистина е невероятна. But there were threats to our new way of life. Но имало някаква заплаха за техните, за техният начин на живот. Нов начин на живот. Ооо, огритата ли бе? Ужас. Мамичката ви. However, by keeping together, we could fight off intruders. And later, we created a way to avoid those who wished us harm. We all decided to set newcomers to the island a series of trials. Така, се намерили начин да отблъснат, да ги отблъснат. И за да приветстват новодушите на този... Този остров. If you wish to join the brotherhood and meet Eve, you must successfully complete all the trials. Each creature will inform me of your progress here at the dojo. If you need my help, you'll find me here. Visit me at any time. И за да се срещнем с Eve, аз това въобще не се срещам от играта, ще трябва първо да изпълним всичките задачи, които ще ми предоставят различните същества. А те ще са различни, както разбрахте. Всяка една задача ще бъде различна, в зависимост от съществото. И в крайна сметка... не така де. Ти идвай тука, брато. И общо взето, да, това е. Сега ще започнем. Първо да развием селото, защото знаете... В тази игра много е важно да разбирате играта. Сега искам първо да увелича популацията. Виждате, дори хората не са... Не! Disciple breeder. Хората не са, как да го кажа, не са на максимум в селото. Не бе. Disciple breeder. А, то това е детенце, не! Щях да го слагам да се целува с мъжа. Така. Disciple breeder. Хайде така да направим. Къде има горичка? Аз не искам да се катая гора. Я да видим. Checking animal for slaughter. А, овчар. Добре. Имаме си овчар в селото. Имаме си явно и рибари. Тук някъде трябва има риба. Но аз не виждам такава. Сега. Значи, ще приключвам с епизода, обаче. Нека да се разходим с острова. Първо, виждате... Тук имаме някакво село, което не е наше. Аз се опитвам да оприлича този остров на някой, на който сме били, обаче не могат към този момент. Ето го едно от първите... I think I spotted another creature задача. Can we do it? Някаква крапа. Добре, ще го видим това. Тук има някакъв вулкан.
само за да ви задържа интереса, ще има така доста интересно нещо свързано с този вулкан. Ето и още едно село. Тук има някаква мъгла долу към езерото. Така, още едно село, като е доста по-малко. Тук имаме още една задача. И тук имаме пък още една задача. Абе, изобщо имаме доста задачи. И виждате, че селата са само две. Аз не виждам други села. Hey, a trial! Let's do it and show these hot shot creatures how good we are! Ай, тук още... Вау! Много яко, яко. Така, значи две села освен нашето. Три общо на този остров. В следващия епизод, следващата част, ще започнем с... може би с първата задача. Тя ще е и тази тук. Тъй като е най-близко и можем да я активираме. И естествено ще разрастваме вярата в нашето село, за да може да стигнем до... И ще видим какво иска този селянин от нас и ще започнем през на второто село. До тогава!